Ден на всички, уважаеми колеги, гости, присъствате на дългоочаквания момент. Колежаните от професионален колеж по охрана и сигурност завършиха достойно колеж по охрана и сигурност. Днес предстои връчване официално на техните свидетелства за професионална квалификация. Присъстват гости. Присъства собственика на колеж по охрана и сигурност, академик Румен Ралчев. Присъства омбудсман. Да, Стара Загора. Маня Сотирова. Присъства началник регионален инспекторат Стара Загора. И други гости. Моля отец Николай да направи водосвет във връзка с завършването на колеж по охрана и сигурност. Върче, благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Амин.
Слава Тебе, Боже, наше пование, наше слава Тебе. Царь Небесный, утешитель душ, наистина, такой Отца, всякое всечко испал ваш. Сокровищно благодать и податель на живота. Будите все ли в нас, и чистите всякая сквернота. И спаси благие наши души. Святий Божий, крепкий себе смертный, помилуй нас. Слава на Отца, Сына и Святия Духа, сега и винаги во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, учти греховетини. Владико, прости беззаконията ни, святий, прости цели немощи на Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сына и Святия Духа, сега и винаги во веки веков. Аминь. Отче наш, Твой Сын и Деса, да святи Твоето име, Твое, Твоето царство. Да бъде Твоята воля, както не вето Той на земята. На същия ни хляб, дай ни днес и пристанам дълговете ни, както ние прощаваме наши дължници. И не върви нас за изкушение, но не избави от лукавия. Твое царство и сила, да е славата на Отца, Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Благо престолните апостолите и учители вселената, свети апостоли Петре и Павле, молете владиката на всички, да даруваме на света, а на душите ни велика милост, да се освободите на пленените, защитите на бедните, нека на бонди поборни за царете, великомъченче Георгия, молите са Бога, да се спасе душите ни, слава на Отца и Сина и Светия Дух. И сега и винаги во веки веков, амин. Богородице и достойните, няма да бъдем да говорим за Твоите сили. Защото ако Ти не би си молила за нас, кой би ни избавил толкова беди? Кой би ни запазил сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе. Защото Ти винаги спасяваш нас, гриши Твоите ръби от всякакви зени и беди. На Господ, душевен мир, на Господ се помолим. Господи, помилуй, за да се удостоим да слушам Святой Евангелие, Господи, да бъде да помоли, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прима Гос, да станем празборен страх Божий, за да слушам Святой Евангелие, мир на всички нас. И Дух, помилуй, Твоя мир, че си сте Святой Евангелие, посвят да спасим от Иси Апостол, я богослов. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаване, в това време възлезе Исус за Вирусалима, Вирусалим при очи хорци на грека пълня, по еврейски лича биде загледно на пет притвора, тях лежеше голямо множество болни, слепи, громи и съхнали, и очака се раздвижи водата, ще ангел Господен, от време на време всички капанте раздвижи водата, и кой до пръв лише се раздвижи на водата, поздравяваше от каквато и болест, да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Душевен мир на Господа се помолим, Господи, помилуй! За мира свише и за спасението, а нашите души на Господа се помолим, Господи, помилуй! За мир по целия свят, за благостоянието на Святи Божи и Църкви, за обвинението на всички, на Господа се помолим, Господи, помилуй! За тези практики православни християни, които честват днеска празника, завършването на учената година, Охранителния колеж, Свети Лучи Георги, Богоносец, за ние родителя, които с Боговен страх Божий почитат днескашния празник на Господа, се помолим, Господи, помилуй, за високо преосвещение наше митропит Киприан, за високо преосвещение митропит Латион, болящо със свещенство, дяконство от Христа, за цели за коем причина народ на Господа, се помолим, Господи, помилуй, за православния български, украински, руски, всички православни народи, които са единение воинства, на Господа се помолим, Господи, помилуй, за епархийска ни град Стар Загора, всеки град, сел, страна и за оние, които с вяра, любова Бога живее в тях, на Господа се помолим, Господи, помилуй, за добротворен въздух, за обилие земнитеople, за мирни времена, на Господа се помолим, Господи, помилуй, за ние, като плават, пътуват, боли до страст, за пленици, за тяното спасение, на Господа се помолим, Господи, помилуй, за да се изпитаем вода, че силата действа, за това Святия Дух, на Господа се помолим, Господи, помилуй, за да се изпитаем вода, че силата действа, за да се Святата Троица, на Господа се помолим, Господи, помилуй, за да бъде тая подалечна за душите тела, да е предломаща всяка съпредивителна сила, на Господа се помолим,
Господи помилуй. Зове си спраги по тъм, спрагето по сенето дано на Господа се помолим. Господи помилуй. За всичко, които са Бога помощ, на Господа се помолим. Господи помилуй. За неправ Господ, благослови на сенца на своето царство. Ще спрося с тая вода на Господа се помолим. Господи помилуй. За си спам всяка скръп, няма да дай нужда на Господа се помолим. Господи помилуй. Защити спаси помилвай и запази Божия своята благодат. Господи помилуй. Като се спомни всички свети и председател, почиста предословена, славна наша Владища Богородица, Преснодева Мария, нека сами себе си други цели на живота Христа Бога да отдадем на Тебе, Господи. Спаси Господи, благочестие Христо, защото на Тебе продава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Спаси Господи, благочестие Христо, любов български народ и го запази по Твоята закрила в мир. Амин. Спаси Господи, на високо пресвещение нашето Митрополита Киян, високо пресвещение Митрополит, който наши православни епископи, вярно при нас Слава на Твоята истинска свещеница на нашето Святяно Свече. Спаси Господи, наши православни християни, които с нас на песен молят. Амин. Спаси Господи, на високо пресвещение на нашето Святяно Свече. Всеки град и село, нашето Святяно Свече. Защото си нашето свещение Тие раздаваме слава, благодарение и поклонение сме началния Твой Отец. Спаси Тие благодаря, че творяваш Твой Дух сега и винаги во веки веков. Амин. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, нас опротивния даруй, и Твоей сохраняй, крестом Твоим жителство. Правилу вери, образ кротости, воздержание, учителе, видно стаду Твоему, я живи слух Христе истине. Сего радости, жалости, смирение, безумия, Христе Твоя богатая, Отче священно, начальниче, Николае, моли Христа Бога, спаси се душа наши. Първо Христос, първо Христос, апостолите, учителя Вселената, святи апостоли Петри и Павле, моли молитви Бога, Бога, да се спаси, за света, за милост на света и за душите велика милост. Спаси Господи, спаси Господи, люби Твоя и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу. Нас опротивния даруй и Твоей сохраняй, крестом Твоим путем. Да спаси душите ни. Слава на Тебе, Христе Боже, упование наше, слава на Тебе, слава на Отца и Сина и Святия Дух, и сега и винаги во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Отче небесни, благослови. Христос истинския Бог, наш Бог, Своята пречиста и припроща Света Майка Дева Мария, Света Ченича Коляшка, с Господин Пинтус Николай, епископ Великичи Отворец, апостол Петър и Павел, ще памет честваме, на всички свои сили помилвай, спаси като благи човек, любец. Амин. Будна си наши отци Господи, Христе Боже, наш помилуй нас. Амин. Амин. Братя, скрип, благодаря ви. Съсечено припанете на това, на това голямо ваше голямо събитие, завършването на студенти в родителния колеж, изгодишното завършване. Дай Боже, за напред да имаме такива хубави поводи. И Бог отреди днес на си апостол Петър и Павел да стане това, на това празнуване, този празник. И това е двоен празник за нас, като християни, се почитаме днес си апостол Петър и Павел, които са били населената учители за Словото Божие и те са свързани с вашето учение, също което е свързано с така добруване на народа, на обществото. Дай Боже, това, да продължим тези добри така начинания и Бог да благослови и си апостол Петър и Павел да помагат всички светии. За много благословени години желава се сърце. Удасно е мир, мъжете, здраве, спасение и всеки благопосещение подаш, Господи, празник, празник, празник,
brat pravoslavni Istijan, i sukljeni za mnoga ja leta, mnoga ja leta, mnoga ja leta, mnoga ja leta. Na dobar pat, živi i zdravi, blagoslovljeni svi se, dobit načanje, da se biramo da upoznamo zajedno. Amin. Оля музика, поднасяме венец на паметника на Св. Георги Победоносец. Траурен марш! Уважаеми випускници на Колеж по охрана и сигурност, уважаеми гости, дами и господа, искам да призная, че съм твърде обезпокоен да произнося това слово на випуск 2023 на Колеж по охрана и сигурност Св. Георги Победоносец. Това безпокойство е породено от чувствата за края на едно обучение, през което заедно преминахме много препятствия, предизвикателство от различно естество. Но какво е известно на всеки един процес има край. А нашия съвместен финал увенчава делото ни на вас като обучаване и нас като преподаватели. Уважаеми дами и господа, нашето съвреме е изправено пред динамиката на все по-глобални процеси. Нито една държава вече не разполага с абсолютната привилегия да остане затворена в собствените си географски очертания. Днес науката и висшето образование биха били провинциални, не биха имали добри шансове за успех, ако не са международни отворени. Съвременници сме на един динамичен процес и свят, който ежедневно изправя нашите випускници пред нови предизвикателства и изпитания. Главната готовност днес са тероризмът, организираната престъпност, транснационалната престъпност. Те нямат нито определени територии, нито граници, нито национална идентичност. Днес, когато сме част от голямото европейско семейство, повече от всякога борбата срещу тях изисква твърда воля и компетентност, адекватна на новите реалности. Затова и актуалните задачи, които е съобразено обучението в колежа са освояване и прилагане на нови методи и технологии за превенция, разкриване на престъпления, издигане на професионализма, на нашите възпитаници, за да се състоят и реагират успешно на посегателствата срещу съвременната цивилизация. Уважаеми випускници, обучението, което получавате в колежия организирано в съответствие с законите за средно и висше образование в Република България. Онова обаче, което нито едно друго заведение не може да ви даде, е високото съзнание и нравственото самочувствие, че без вас редът и законността в държавата, обществото не биха били възможни. Вие, драги випускници, ще бъдете интегриране в един житейски процес на натрупване на знания и дълъг път към хоризонта на научната истина и професионализма. Нека си припомним думите на Гьоте.
че характерът се формира във водовъртежа на света. Стремете се да формирате не само талант, но и характер, който използвайте тази цел, житейските шансове, които колежът ви предлага. Особено съм щастлив да се обърна към вас, скъпи абсолвенти, които през тази учебна година ще поставите края на едно полезно дело. Помнете, че наученото в университета е азбуката, букварът. Професията е изучаването на книгата за цял живот. Уважаеми абсолвенти, нека бъдеще с компетентност и професионални знания да превръщате младежкия порив в професия и съдба. По вашия път нямате право на грешки. Слабост, колебание и пристрастие. Обществото очаква от вас безкомпромисно и отговорно изпълнение на вашите служебни и социални задължения. На всички вас желая крепка воля и будна съвест, които да ви съпътстват в учебната професионална дейност. Добър час, уважаеми колежани! Дами и господа, позволете ми да дам думата на генерал-майор академик Румен Ралчев да каже ценни слова в неговия дълъг житейски опит в управление безопасност и охрана Национално управление за сигурност. Имате думата, генерал Ралчев. Скъпи курсисти, днес на този хубав празник, Свети Петър и Павел, имате удоволствието да поставите венеца в основата на този паметник, Свети Георги Победоносец, символ на победата. И се надявам, че тази символика ще застане във вашето съзнание напред в живота ви и ще ви дава криле. Вие сте в основата на житейската пирамида и онова, което сте научили, е първата тухла, която трябва да изградите онова, което се нарича живот. Вашия живот е във вашите ръце. Това, което трябваше от нас, ние сме го направили. Това, което трябваше вие да направите, след като сте се дипломирали, сте свършили. От тук нататък идва практиката, от тук нататък идва предизвикателствата на живота и нека характера, който сте придобили в колежа, да ви помогне да пробиете път в живота напред. Бъдете благословени, ние сме зад вас. Пожелавам ви успех! Господин Сотирова, вие като светило, моля ви да кажете няколко ценни слова на нашите колежани, които вече завършили. Благодаря ви. Уважаеми академик Ралчев, уважаеми професор и директор на колежа, уважаеми колежани абсолвенти, вие сте будни млади хора и се преживявате случващото се в България в момента. Най-важното нещо, което искам да ви кажа, е, че обществото днес повече от всякога се нуждае от добре подготвени хора, като вас, хора с морал, хора, които могат да отстояват на всички предизвикателства на времето. Сигурна съм, че това, което сте освоили по времето на обучение в колежа, уверявам ви, академик Ралчев, това, което дава колежа, е една добра предпоставка за случващото се не само в града, но и в страната, така че чест и хвала на това учебно заведение. А на вас, млади хора, наистина ви се радвам, че сте на този етап и много бих била така удовлетворена от името на обществото, не само на Стара Загора, а въобще от българския народ. Такива млади хора като вас да се борят за правдата, да се борят за законността и, както казах и преди малко, да отстояват на предизвикателствата. Самото място, че днес се намираме тук пред паметника на вашия патрон и не случайно избрахте на този ден да се връчат вашите дипломи, не е случайно. Това още повече ви задължава.
Бъдете здрави и дано не се повлияете от съблазънта да отидете някъде другаде. Доктор Трендафилова, ще кажете ли нещо в подкрепа? Благодаря ви, професор Петков. Уважаеми господин Ралчев, уважаема госпожа Сабирова, уважаема госпожа Димитрова. Желая да се обърна с няколко слова към вас и да ви кажа, драги колежани, минали сте пътя, в който вие получихте документ, който ви прави правоспособни. Но ще кажа една малка човешка тайна. В живота човек може да стане всичко. Най-трудното е да остане човек. Пожелавам ви да бъдете хора. Пожелавам ви тази първа тупла, която сложихте с вашата диплома, да наградите много високо и да бъдете в услуга на държавата. Защото ние всички, граждани на Република България, имаме нужда от хора като вас. Следва връчване на свидетелствата за... Господин Димитрова. Господин Димитрова е добре. Извън сценария. Уважаеми Кралчев, госпожо Сотирова, уважаеми колежани, аз искам съвсем кратко да ви пожелая на първо място да бъдете здрави, Свети Георги Преподносец да ви пази, закриля и да ви следва, да сбъдвате и реализирате мечтите си и, както и госпожа Трендафилова каза, бъдете хора. Това е най-важното. Затова бъдете здрави и бъдете хора. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Петрова. Моля да бъде. Следва връчване на свидетелствата за професионална квалификация. Моля моя асистент да ви помогне. Радостното е, че тази година имаме трима отличници на випуска, които предлагам на двамата академик Ралчев да ги връчи. Така му знак се съм си харесал тези момичета и веднага дипломите долаха при мен. Камелия Тързиева. Камелия Тързиева. Камелия Тързиева. Няма ли да снима? Ай. Дива и здрава. Ина Русева. Ина Русева. Ето я е Ина Русева. Честито. Браво! Деница Живко. Иван Маринчев. Иван Маринчев. Иван Маринчев. Наред с това е връчена на вас книга относно... Турската конвенция. Да прочетете и да видите какво следва. Благодаря. Може ли да връчат дипломите на ПАМ? Деница Живкова. Браво. Росен Златко. Милчо Петков.
Марино Михайло! Честито! Христо Михайло! Остана на една колежка, която е на работа. Няма как да присъства. Моля химн на Република България. Шапките от колежаните. Моля, пред всички да се стоите и да хвърлите шапките. Добре! Добър час! Добър час!